Продължаваме с още образователни теми. Какво се случва след края на един училищен проект? Проверяваме във Варненското основно училище Никола Вапцаров. 2 години след активното обучение по проекта «Нека водим света заедно», питаме участниците какво от него все още използват и с какъв ефект. Проектът обучи начални учители и психолози как по-добре да прилагат формалното, неформалното и информалното образование, а колегите им от прогимназията търсиха възможности за формиране на активна гражданска позиция. Приобщаваща класна стая, права на детето, разнообразие, тормоз, защита на животните и околната среда са сред акцентите за екипите в началното образование. Учителите и психолозите от прогимназията по време на проекта обсъждат правото на демокрация и на образование, предразсъдъците и стереотипите, идентичността и активната гражданска позиция. Какво ги провокира да участват? Актуалните и изключително динамични събития по отношение на тенденции, които се наблюдават, като глобализацията, технологичния напредък, също така и всички геополитически размествания, които наблюдаваме дори в настоящето. Децата да си знаят правата, да знаят, да имат своите граници, докъде, какво и как трябва да изразяват, да могат да отстояват своите интереси, да споделят за своите стремежи, да търсят помощ. Особено важно е за нашите деца да формират активна гражданска позиция, да се научат да се самоизразяват по най-достоен начин и да знаят своите права. В училище Вапцаров заедно са деца от различни националности, религии, култури и образователни потребности. Затова е важно от първия ден учениците да виждат потенциала за приятелство, а не различията. Играта, която скъсява дистанцията между децата и учителите, е важна част от проекта. Има такива игри, които са свързани с умението за търпимост, за толерантност. И ние така успяхме да приобщим доста наши деца, които са от чужди страни. Ние, психолозите, изцяло работим през играта, през тренингите, през провокациите. И в този проект много добре беше заложена този инструментариум. Че трябва да ги поддържаме любопитни, а не да ги караме да наизостяват, нали, разни неща. Те черпят опита, за да имат социално взаимодействие, социални модели на поведение, които ние подпомагаме чрез емоционалната интелигентност. При по-големите акцентът е възпитаване на отношение към обществото, в което живеем, и уважение към чуждите граници. Човек, ако не знае какви са неговите права, как ще прогресира? Как ще търси правата си, ще ги отстоява? Но тук трябва да кажем, че наред с правата, учениците много добре трябва да разбират и какви са техните задължения. Заниманията в час помагат на учениците да канализират емоциите си, да действат в некомфортни за тях ситуации и да вземат решения. А след тях класът излиза от час по-сплутен. Това време, което прекарахме в обучение на проекта, ни се върна стократно за подобряване на климата и атмосферата в класната стая. Най-полезното за мен като преподавател беше тази възможност аз да се запозная и да видя различните методи, с които ние може да събудим вниманието на децата. Това спомогна за близостта между, да се скъси дистанцията между учителя и ученика и те да бъдат на едно равнопоставено ниво. Разбира се, авторитета на учителя си е авторитет, но за да може да предразположим учениците да бъдат по-открити, по-широко скроени, повече любознателни и по-отговорни.